Развитие и осложнения при гонорея Осложненията на гонококцията се срещат все по-рядко, но въпреки това не трябва да се подценяват. Ако не се лекува на време, гонореята може да доведе до осложнения както при мъжете, така и при жените. Тя може да засегне всички отдели на репродуктивната система. При мъже гонококовата инфекция може да бъде Причина за развитие на простатит. Възможно е мъжете да развият болезнен оток на тестисите. Жените могат да имат болка в областта на корема, тази възпалителна болест, и като късно последствие това може да доведе до невъзможност за забременяване.